Кога се превърна пътешествието в хоби за вас? Започнах така често да пътешествам, може би преди около 10 години. Първо с група приятели по планините и в чужбина, след това се по-често и сам. А екзотичните места кога се появиха в вашия график? Първото голямо така пътешествие беше 2012 година. Преди това бях ходил обаче за по-кратки периоди в Близкия изток, но първото беше в Южна Америка 4 месеца. Един от първите гидове в света на екзотичните пътешествия е именно Беър Грилс. Имаше ли някакво влияние върху вас? Отдавна, както по телевизията течаха негови предания, винаги съм му харесвал преданията, съветите, които дава. Да, той прави доста екстремни неща с оглед да покаже какво е възможно, но дори по-така рационалните съвети са много полезни. Кои са някои от най-полезните съвети на Беър Грилс? Най-важният списък според него с неща, които трябва да се вземат, фигурира хубав нож. И аз винаги съм бил с хубав нож в моята раница. Съответно ми се е налагало в някои нестопанисвани хижи да трябва да си тепя дърва с него. В Южна Америка си обелвах и чупех кокосови орехи. Пък, примерно, в Колумбия веднъж се опитаха да ме обърят, като ме заплашиха с нож. По някакво стечение на обстоятелствата моя нож също беше в джоба и го извадих на секундата и така за момент нещата застигнаха преди аз да имам достатъчно разум да избягам, така че ми се размина овира и доста полезни съвети дава като цяло. Другото, което е почти на първа страница на книгите му, винаги се казва, независимо колко водоустойчива е раницата, че е добре да си сложиш нещата вътре в найлонова турба, даже най-добре две найлонови турби. Това примерно беше нещо, което аз съм изпитал на гръб, нали. Ние и се чудиш, да, какво толкова ще стане. Веднъж се случи раницата ни така падна от 20 метра в един водопад. Съответно, съответно вътре всичко така подгизна, че едва успях даже да извлека едва от водата. И за мой късмет това се случи в България, нали, след няколко часа стигнах до населено място така, но ако беше някъде в дивото и доста сериозно си загазил. Със сигурност светът е изпълнен с невероятно много опасности, които са навсякъде, но какви са те, когато си някъде далеч от дома, когато си между много и непознати хора и всъщност си сам? Опасностите са винаги различни, зависимост дали си в планината. Там най-голямата опасност е, примерно, ако получиш някаква контузия и не можеш да се прибереш или нямаш обхват в Южна Америка като цяло. Хижи не се структуват, там разчиташ единствено на себе си, тръгнеш на някакъв поход, трябва да си наясно, че трябва да се върнеш обратно сам. Също така много често пътувах на стоп, моите пътувания дългите бяха почти винаги на стоп, стигнах до Иран и обратно на стоп. И в последната книга на Беър Грилс, всъщност той дава съвети за пътуванията на стоп. Едно от най-ценното е да научиш какъв знак трябва да дадеш, когато пътуваш на стоп. Защото в Иран, например, да вдигнеш палец е равностойно на нашето да покажеш среден пръст. И нали, не е много културно да стоиш край улицата с вдигнат палец. В Южна Америка ми се е случило да чакам 7 часа за стоп, преди някой да ме вземе. В Иран ми се случи да присъствам на една така наркосделка. Човека си купуваше опиум. Аз и това се случваше посред нощ, един шофьор на камион не беше взел. Гледах да се карат някакъв човек и аз стоя и нищо не разбирам. И чудя какво се случва, в крайна сметка, нали, просто си взел опиум, седна и спуши го, дигна му се настроението, но човек трябва да внимава при... Ако има някакво съмнение с какъв шофьор е на среща, най-добре да предпочита да не се качи. Вие самият сблъсквали ли сте с нещо, което някак е формирало виждането ви за пътешествията по различен начин? Не точно виждането ми за пътешестване, но... Цялостният ми мироглед, бих могъл да кажа, беше точно първото ми голямо пътешествие, където 4 месеца реално аз преживявах и оцелявах с това, което носех на гръб. Изключим храна, нали, която постоянно се закупува. И човек разбира, че всъщност не му трябва чак толкова много, за да бъде щастлив. И това драстично промени моя мироглед. Освен това, така ми изостри вкуса за големи пътешествия и като цяло на мен пътешествие под един месец... Едва ми е стига, за да се наглася на такава вълна.